Там работеше то и аз, като завършихме там, нали, работата, напустих. От това стария, що беше началник, пенсионер беше, ама се откажа. Едно младо момче Сандански на Турия, началник на механизация. Аз не можех да се сработя с него, се пише голям началник. Защото той е на колите само. А аз всичко подписвам на коли, мера, ниво, друго. 20 работника имах с мене, само това да мерят всеки ден, това работеха. Много бех ангажиран. И този Сократ работеше на Дранговските известни завои съдно. И после вече, това беше през след 10 на 13 години, аз правих и корекция на река Стромешница. Към водно стопанство Санданска работех. И те наприли някаква организация, знае дека съм и аз лежал в затвор и един ден вика Стояне, вика, ела, вика, при нас, аз не му верувах на Сократ. Не, викам, теб ти лесно, викам, работиш, а аз 3 керки имам, не работя. От не работиш, бе. Викам, я иди, за 100 лева, вика, няма да работя на комунисти. Па викам, иди, умина, таки дадат 500 лева. И нищо, как да е, един ден ода с автобус, инче с мотора, като що не знам, и гледам и он там, слизаме на Първомай и вика, ние имаме организация, ела, това, викам Сократ. Кой се е фанал с Македония, викам, все съм заробил. А той е нахален. Дай нещо да работя, и аз по злата фанах, той го назначих при мене да оде, како брояч на курсовете на колите. Ти поне знаеш как е нашата работа специфична, къде нас сипат камени или носят вършина, такива. Трябва да има брояч, иначе лажат. Това е много. Ако има свесен брояч, добро, иначе ки пропаднеш, все. Шофьорите дават някои пари и нещо друго, само да им подпишат курсове повече. И то назначен го там. И между другото, ела вика у нас да гледаме филм, аз нямах телевизор още тогава. И един път ме запознава с... Коя година беше това? Това е вече 72 година. Първата беше 57, признах, 61 признах. Второто 72, 76 изведоха. Той оди у него, с един с друг ме запозна и са знае и не от не кажу, не съм кажал, задържа, всички и ме задържат. И що процес 90 дена, а и не откарава София там, следно гестапо, това беше 4-то районно се кажува. Там, ако тръгнат да ти изкарат от коридор, пускат такива, като на колите и да нема сирени такива, никой не смее да излезе. 90 месеца човек не видех. И както дойде време, съдия на ново 4 години. Пак судски процес, пак? Има вече 2 чупениците. Едно на 7, другото на 3 години. И след делото, като ме откара, маленкото беше на 3 години, не може да ме познае. Майка му вика, иди при татко ти, вика. Много лошо. Както да е мина. Айде да прекъснем вече. Мина там. Няма нужда да се разстрахаш. Ако да е няма. Да. И вкарани, в затвора, там на една удароделна работихме. Удароделна, вече в затвора си бех шпатловчик на мебели, на дивани и много бързо работех. И на това получавах и заедно с едни момчета от Петрички села, бяха осъдени за бексо, който вместо да им дадат до 5 години за бексо, те им дава на едното 12, на другото 10.
шпионажа ги водят. А те 17 годишни деца. Само и само да ги малтретират. Додой към мене, там в затвор как сме, они чука тако злобява, а ние на диваните шпакловки правиме. И там с Йордан се запознахме. Йордан, он дойде, Йордан Костадинов, той е с 3 годишна присъда. И аз набързо направя това и си четам гръцки. Тогава гръцки излиза на Брежнев. Речите на гръцки и на български. От вестници аз четем. От тук имаше един от тук Санта, един Василисимус, на където айде да говорим, страго, малка килия, карцърка, дали малка килия, вика. Не сме, аз читам. И много набързо усвоих гръцки език. И така, дойде време, пущаме още един път. Дойдох си дома, децата порасна, дойде 90-та година, а през това време на мен ми вика, ти Македония ке я гледаш само на карта. Дойде промените, аз ойдох на Копенхаген с този от Гърция, нали? От Австралия имаше 3 момчета, от Канада, от сега 18 души с македонска делегация. И там вече на конференцията с българска делегация. Викат, що не излагаш, не дойш при нас, викат да кажеш, ние ки го решим решение. Викам, вие господин, да не падате от Марс, викам. Знаете ли колко души са влизали в български затвори за това, че се чувстват македонци? Няма никакъв престъп. Ние оръжие сме играли за това дека сакаме да видим македонци, да се грижим за нашата Македония, по затвор не карат. Сакам сега да ве прашам за крај, бидејќи доволно ми разкажувате за ова искуство. Тогаш времето и системот беа такви. Цената за македонската идеја и државотворност ја платија и пиринците. Значи, за денешната Македонија вашиот удел е голем. Како денеска гледате од оваа временска дистанца, дали очекувањата на пиринецот од тука се задоволија во однос на позицијата, соработката со матицата? Како денеска гледате, како заклучок на разговорот? Нещата са се променили в отрицателен смисъл, в по-лош смисъл. Такова гонене сега, нали, на идеята за Македония, всичко, що е македонско, май при комунистите не е било толкова силно, както сега. Сега са впрегнати преса, радио, телевизия, всичко, що може да се впрегне, е впрегнато в антимакедонски сили. Всичко. Я така мисля и просто... Тия момчета идваха кај нас вече се зачленени. После първия, що правихме първото прослава на Яне Сандански, на 90-та година беше. Там много момчета дадо на мене, аз бех председател много Линден, дадо телефони, сите. И аз на това се обада, дойда. Крена с понеделник, това село, кия тая вечер. Ки спия при това. При оня съм спал. При това. И оня колко пъти. Това вечер от това село, другата вечер от другото село. Трет, в Цингартийски, в Мосомище, на 8-я път, като ода, чак тогава хората се престрашиха. Викат, той не е подлец, не е доносчик на държавна безопасност и направихме първия протокол за Омуилине. На 8-я път чак. А така 15 месеца обикалим от град на град, от село на село. 3 обиколки из България. В 34 населени места съм направил Омуилинден с мой подпис. Ето тия знаят с сведоци. Нема лъжа, нема измама. А бугарите на мен ми викаха така, ти ги гледаш карта само
Взедал ми пасоша, като си дойдох, написах моята книга и когато дойдох на Златарево, взедал ми пасоша и 15 месеца не ми го дава. А Йордан Костадинов, той ще сборише на 1921 година на чита декларацията, да се изтеглят българските окупаторски войски, да се даде на Пиринска методия статут на пълна стопанска, културна, политическа автономия, той на него нито за момент не му е отземен пасош. Той направи така. Аз имам две средби со Ахмед Доган на турците. И тук имаше един, те го знаят, но нашата област, Айруш, нали така беше? И искаха да се работуваме заедно. И Доган вика, елате 5 човека от вашите и нашите направим протокол, заедно ке одем. И ние, заедно, и Доган викаше, ние още не беха Конституционен суд, не ги беше регистрирал, но ние ке влезем в парламент. Беше много уверен. Но Йордан Костадинов вика, не може, вика, с турците, викат, трябва да се разберем, они викат, помаците са били турци, а те са македонци. Аз викам, остави помаците, те да си кажеш, що са македонци или с турци. Ти не можеш да определиш какви да бидат. И така, не можахме да имаме договор. Ако бехме отишли, ние сега ки имахме, заедно с отих, заедно, от Доган вика, ако искате, като колективен член ОМО или към ОМО, към Движение за права и свобода и ние са малцинство, и ние сме малцинство. Но Йордан беше против. Сега не знам дали някой му е наредувал, това не мога да кажа, нали? Но Йордан стана това, колко пъти, след той, колко пъти, они знаят, и аз бех демократ, се искам, като идеме, всеки да си каже сборно. Йордан се чука. Он, понеже аз имах отземен пасош, вместо мене он дойде на Канада, на Америка. И оттам вече той фана да дари само мен да ме сменят. Колко пъти аз 3 или 4 пъти си давам оставка, хората викат, не, ки са разцепени, не. И накрая вече, що става той, направи Петрич второ колийско, от 5 души, само и само да обаня, да гласат, он да, разбира се, имам едно и второ. И така, отидох, за гласа и аз уйдех, станах и отидох. Така ли беше? Стиснах му ръката, стига, викам, под твоя ръководство да върви организацията. Да. Сакам Стојан за крај. Која е вашата порака на ова време, на овие генерации, во Пиринско, во Егејско, кај нас, што е оно што сакате да им го кажете на луѓето кои ја водат државата, кои ги представуваат интересите на македонците надвор? Како заклучок на оно што сте го поминале? Мисля, много е много лесно от Скопие да збориш за Македония. Много, изключително лесно. До нас не ни е лесно, както и на братите. Да, аз съм бил с Сидорополос, с Парисис и в Канада, одих вече всекъде. И аз прошетах доста работи. Много страдах и много видех. Живота ми е посветен на Македония. Поръката е тая. У България това е племе задойно с българщината. Много наши македонци тук са родени и вече против нас се крена. Разбираш какво значи тази пропаганда? От 6-7 клас децата учат, аз съм българ, чердено, бил край роден да милея, българин да живее и така. Всеки ден радио, телевизия, вестници на антимакедонска тема. Каракачановци, Божидар Димитров, вие ги знаете тия лумпини. Сите, и там одат, и там лошо никой не им прави толкова. И това, че Саапа, как можа поне да туря и статуя на Иванче Михайлов, на Протогеров, не знам по Скопие Турия, може ли на тия, що се белроя против Сандански, против вътрешната организация, матовци, разни други, Македония толкова да ги тачи. Ние, значи, тук сме задоени с мисълта да бидем свободни. Знаеме, един мой братчет, също братовчет,
на Чичо ми син. Вика, нема, викам, ти си инженер, викам, ти си много задоен, вика, толкова не знаеш, викам, бе. И вика, каже един македонски цар. И викам, колко цари? Та Пердика втори, трети, та Филип втори, Александър, Филип шести има, викам, много, но па Самуил кой е? Нема, верно, това. Викам, добре, каже, после това падане на Македония, после Самуил, некой друг цар. Викам, добре, каже, български цар, кога е България по турско рос. И нема, що тогава? Ние сме, викам, освен на Александър Великата империя, под римско-византийско, Ама кажи това на Божидар Димитров, не на този човек. турско, българско, сръбско, все сме, викам, и до ден днешен ние, щом като аз не мога, на 60 години станах, имам само 20 години трудов стаж, все безработен. Там моята жена как ме е търпела. Ама и она беше македонка, не? Те знаят, всички знаят каква улуга съм изиграл в най-новото време, от 20 година насам. Всички тия улуги, кой да питате, они знаят. Само жал ми е, че един наш приятел от Крупник, Борис Павлов, он напише една книга, Потрадите на истината, но аз сега моя книга при Мицо Влахов дадох, се работи, под наслов Повест за една македонка на жена ми посветена, опишвам всички тия работи. И там, като отделно пише, че на Борис Павлов Трагедите на истината са вон книгата на Борис Павлов. Там не е. Защо той подкрепува Йордан Костадинов. Все, даже и накрая пише, че аз много му верувах на Йордан, ама не е бил той. Стига се чало. Борбата е много тежка за нас и за егейците. Радвано е, че поне преспанци там, нашите момчета са по-свободни, по-учат македонски там у преспан. Ама учат само до 4-то деление. Знаем как И е. полека албанците им ги поделија општините, само преспа остана. Голо Брдо го поделија во 4 гласачки единици да не победи. Горе ја поделија во 5 гласачки единици, не може македонец да победи. Тирана има илјадници македонци. Нема, организацијата не ја поддржуваат нашија. А тука Македонија какво дава на албанците? Се им дава, ништо не бара за возот. Тие сака и пустец да го кинат на видео дека ќе биде срамота ептен и тај да гласат во корс. Едно, че Любчо Георгиевски излезна големия предател на мен, за мене, за Македонија. Овде се пиша бугарин, татко му бил бугарин, не знам што, в Струмица толкова голема, знаеш какво строена, не? Не се знаеш? Леле, отдолу голема, куња, направено, горест. Това кога ги печели той сине майчино? Аз кога им казах на Драган Богодановски и на него 90-та година, и ако и вашето ВМРО е като бугарско, и вас да бе нема, и аз що направих от тогава сам? Едно станче си ми, това си ми, аз не крада. Но ето, това е, съдбата е на македонците таква, че всеки заборава това, което е обикал да народа. За жал така е. И жал ме е, че и Груевски не се интересира за нас. Не се интересира. Това е истината. И отидоме там и гледам сликите там на Гоце Делчев, Яне Сандалски го немаше. Други там и заедно с них и Сарафов, Борис Сарафов. А ние знаеме дека Борис Сарафов е връл бугарист. И прашам ја, викам, зошто го нема, викам, тука Јане Сандански, вика, немаме, вика, слика на него, вика, за това. Викам, па да ви дадеме. Викам, па Борис Сарафов, ема той, вика, неговата улога е малко, вика, тая, нали, и вака и така, нали. И за Македонија, па и за Бугарија, ама повече за Бугарија. И това иде да покаже оти заинтересирането
е слабо таму. Казвам се Стоян Николов Георгиев Томовичен, известен съм така, и роден съм на 18 март 1938 година. И така, дедо ми по майка е бил илинденец, лежал е в Едикулев Солон 5 години, от 3 до 8 година, Кореето го освобождават, нали има Корее, турски тогава, може до турците. А дедо ми на татко ми, дедо ми, в огражденските села е убил троица турци. Негов приятел прави сватба, он отишъл на връща се, пита майка му, отнема на приятел ми на сватба. И турците го взимава, вика да им свири там, циганите да им правят мане по кръчмата. Имам 2 пиштола тук, пояса, отива там. Оте вика, не бе, не свирите там. А един от турчин разбира, нашенски. И кажал, бакиши не бе, геур, гледай си работа, бе, геур. И момчето така, прас, изважда, па, ничко сорги. И отива дома, кара музиката, майка вика, шоф, вика, оти бай, бегай, синко, вика, оти, тук нема вече за тебе место. И оттам бега, минава река Струмешница, у Петрич, малко селище е било тогава, това е 1880 някъде година. И сега там ниви наприл, и сега ги викат Богородични ниви там, от село Богородица е бил. Така, това ми е приказването. Сеялина, поцърнели, погроздели, сеялина, поцърнели, погроздели, 300 грама хляб са яли и не би се закусвали. 300 грама хляб са яли и не ми се закусвали. Плачат майки